Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме заедно, отново в моята кухня, отново ще сготвим нещо, ще приготвим всъщност нещо много вкусно. Както виждате, отново имаме само подправки и месо. Значи ще правим някакъв колбас. Ще приготвим прочутата смядовска луканка. Много от вас, по-младите, не знам, може и да не са чували, но старите знаеха от едно време, че това беше символ на качество, но на добро мезе. Какво ще ни трябва за тази луканка? Тя ще бъде малко по-сложна, с повече изисквания, но просто не може винаги да се придържаме към най-просто. Какво ни трябва като месо? Това е свинско месо, сланина. В описа под видеото ще видите всички мерки, теглилки и така нататък. Това е говеждо месо смляно. Месата трябва да бъдат смляни 2 пъти. И като подправки. Значи това е чесън, това е пушена сол, която веднъж ви представях, сега за втори път ще ползвам. Кисело мляко, черен пипер. Това тук е селитра. Натриев нитрат. Моля, не бъркайте натриев нитрат с амониев нитрат. Това не е амониева селитра, е чилска селитра. Това е кардамон и това е захар. А това тук в тази ампулка е един сиво-бял прах. Това са всъщност стартерна култура. Бактерии, които ще сложим също, които да спомагат добрия вкус на луканките. Така, ще започнем обработката на месото. Сланината трябва да се смели, свинското месо още един път и ще го забъркаме. Ето, смляхме сланината. Дали ще мине втори път, ще преценя, нека да остане мозаичната структура. Много важно, искам да ви обърна внимание, месото да го работите студено. Каймата, каквото и да е, за да запази мозаичната си структура и да не се омъзни. И така, вече в планетарния миксер сме сложили каймата, подправките и сега пускаме да бърка. Трябва да разбъркаме много добре каймата. Ето вижте как се обърка каймата, колко добре се умеши, колко е слепнала. Виждат се сланинките, месцата, всичко е много добро. Значи в каймата сме сложили всичко с изключение на киселото мляко и стартерната култура. Сега ще оставим в хладилника каймата да се овкусява. Минимум 12, най-добре 24 часа, може и повече, след което ще продължим работа. И така, скъпи приятели, след близо 48 часа посоляване на месото, втасване на каймата за смядовска луканка, ето вижте какво получихме, отвътре как е червено. Сега, като го забъркаме, месото ще се изравни, мирише много хубаво, страхотно. Както помните, всичко сложихме без захарта и киселото мляко, които ще са ни нужни за процесите на ферментация и за да може да добавим, разбира се, стартерната култура. Първото нещо, което правим е, преди да разбъркаме, да сложим половината от захарта върху каймата. Тази захар ще помогне, освен да се запази хубавия цвят, и луканката да не пресъхва, да не съхне много бързо. И оставате някакво малко количество, 1-2 щипки, която слагаме в киселото мляко. Да захраним бактериите веднъж на киселото мляко, втори път да захраним стартерната култура. Разбъркваме това количество кисело мляко в по-голямата паничка. След което с везната трябва да премерим много точно количеството стартерна култура, която ще ни бъде нужна. Тук сме сложили малко кисело мляко, за да може по-лесно после да съберем, защото старата култура ще бъде милиграмове. Ето, скъпи приятели, това е количеството, което ще ни трябва стартерна култура, което разбъркваме в по-голямата купа за удобство и която ще прехвърлим после и ще разбъркаме с количеството кайма. Млякото трябва да бъде на стайна температура, така да се разбърка хубаво в него, след което в каймата. Вече сложихме каймата по-голяма част от каймата в миксера, планетарния миксер. Сега добавяме киселото мляко, в който топлото кисело мляко. Топло имам в предвид на стайна температура, в която разтворихме стартерната култура, бактериите. Сега ще сложим отгоре друго количество кайма и ще завъртим миксера да разбърка цялата смес. Ето, скъпи приятели,
Това получихме след разбъркване в планетарния миксер. Киселото мляко с бактериите, захарта, преди това всичко, солта и подправките. Всичко е разбъркано. Сега от тук нататък в продължение от 24 до 48 часа тази кайма трябва да бъде на стайна температура, за да се развие стартерната култура. През това време, докато трае това време, ние ще напълним в червата и тя може така да си ферментира. Това е за сега, ще се видим при пълненето. И така, скъпи приятели, започваме да пълним нашата смядовска луканка. Заредили сме пълначката с кайма, сложили сме на фунията черво, приготвили сме си връзка, уреда с игличките и един нож, който евентуално може да ни трябва. Така, да ви кажа първо за червото. Значи аз използвам, вижте, то е доста широко. Това се казва чоз. Чозовете се правят от телешки черва, по-дебели, по-широки, но луканките трябва да са такива, особено смядовската луканка, тя е широка, дебела, ще ферментира. Другото, което е, когато използвате някаква връзки, канапли, каквото иде от естествен материал, винаги го ползвате мокър, защото ако го използвате сух, когато изсъхне, ще отпусне възела и ще ви изпопадат луканките. Особено когато са по-тежки, защото тук ще се получат тежки луканки, доста месо ще влезе вътре, може да стигнат дори до килограм. Тогава ще ви покажа начина, по който да си направите сигурен възел. Това е така наречения възел през черво. Ето, хващате така. Дори единия край може да е малко по-заден напред. Така. Прекарвате през дупката, през клупа, който се получава. Така. И отивате в края. Гледате, трябва да се хване цялото черво. И го стягате. Това, че може да се раздалечават, това няма никакъв проблем. След което обръщате единия край и го завързвате. Така, и го стягате. След което още един път. Погледнете сега, тук какво това се казва възел през черво. Аз го направих, за да ви покажа, не много акуратно и тук много ми фира даде, но искам да ви кажа, че тук няма как да се измъкне червото от тук нататък. И сега започваме с пълненето. Трябва да се пълни бавно и много плътно. Трябва просто да се пълни червото до спукване. Ето, скъпи приятели, първите две парчета луканка, едното малко по-голямо, едното малко по-малко, са вече напълнени, готови. Продължаваме нататък. Здравейте отново, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. В филма за смядовската луканка правим едно извънредно включване, за да ви покажа нещо интересно. Вижте този уред, ако може така да го нарека. Това са две дъски с болтове, това е преса. Представлява преса, това по средата е смядовската луканка. Доскоро използвах някакви такива уреди, тежки, с които пресовах луканките, защото те искат малко повече сила или трябва многократно да се валират. Но една приятелска фирма, така да наречем, казва се Инокс Комплект. Те се занимават с сифони, правят с сифони, но и други неща. Както виждате, ако някой се интересува от сифони или от такава преса да му направят, ще ви дам телефон, напишете в коментарите, ще ви дам телефон и ще останете супер доволни. Така, да се върнем на пресата. Ще развия сега малко от нея, за да ви покажа парчетата луканка, които са вътре. Така, трябва да ви кажа, че когато първоначално слагате първи път луканката в пресата, трябва да внимавате с каква сила, как ще завиете болтовете, за да не пръснете луканките. Да не се смачкат и да се пръснат. Така, освободих навсякъде. Сега ще измъкна само едно парче да ви покажа. Ето вижте как плоско е станало. Преди това, разбира се, с уреда сме го боснали, където има въздух да излезе. Може и да се валира с бутилка, но аз вече имам този уред
и него ще използвам за пресоване на луканките. Това, което исках да ви покажа, след като изсъхнат луканките, ще направим презентация. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето ни точно след един месец сушене, пресоване, валиране на нашата смядовска луканка. Вижте, погледнете колко добре това е изсъхнало. Вижте и другите парчета. Вижте как добре е хванал плесен. Това е един знак, че месото е добре озряло. Сега, ако ви прави впечатление, тази луканка е по-тънка от тази с няколко милиметра. Вижте какво значение. Тук вероятно месото само е изсъхнало и ще има вкус на месо и подправки, а тук е ферментирало. Повече няма какво да ги гледаме. Мисля, че е време да ги опитаме. Първо ще отрежем от тази, която е по-изсъхналата. Ето, драги зрители, погледнете. Вижте каква красота, каква класика. Вижте. Сега да отрежем няколко парченца и да опитаме на вкус. Искам да ви кажа, че наистина нещо забележително. Не случайно за тази луканка се носят легенди. Вижте, погледнете на светлината, каква плътност, каква пластичност, какъв цвят, какво месо, просто перфектно. Да опитаме и от тази, която е по-дебелата. Тя не е до такава степен изсъхнала, но вижте, такава трябва да бъде луканката. Така трябва да изглежда истинската луканка. Вижте, просто перфектно. Сега и от тук да отрежем няколко парченца. Ето, забележете за какво става дума. Вижте каква красота. И сега сравняваме две парчета. Едното по-тънко, другото по-дебело. Това по-дебелото много по-дълго време ще изтрава в хладилника, в положение, в което да може да се го консумирате. Това ще стане твърдо като камък. Затова ви препоръчвам, когато правите луканки и суджуци, правете ги в черва с различни дебелини, за да не станат по едно и също време. Това е, което исках да ви покажа. Направихме презентация. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво. Бъдете здрави!